Според проекто бюджета економиката на България ще нарасне с 2,1% до година и брутният вътрешен продукт ще достигне 88,28 милиарда лева. Финансовият министр Владислав Горанов планира да събере 2,4 милиарда лева повече приходи. От тях 1,5 милиарда лева са от Планът предвижда безработица под 10%, минималната работна заплата да стане 420 лева, а осигурителните прагове растат с 7,5%. Повишение ще има и при пенсиите с 2,5% от юли. От 1 януари нарастват и помощите за дете. Иначе тази година предстои актуализация на бюджета. Тя се налага, тъй като повечето министерства не са успели да се вместят в заложените тавани на разходите за персонал. Министерски съвет ще получи до 2 милиона лева допълнително за заплати. Министерство на външните работи 7 милиона лева, като само 500 хиляди лева от тях са за разходи за персонал, а останалите за дългосрочни командировки. Министерство на отбраната ще вземе допълнително до 57,2 милиона лева, МВР 180 милиона лева, като само 60 милиона лева от тях са за издръжка на ведомството, 40 милиона лева от които ще отидат за плащане на дългове към доставчици. Министерството на правосъдието ще получи допълнително 19,2 милиона лева. За Министерството на Здравоопазването се предвиждат 2 милиона лева. Министерството на туризма и земеделското министерство ще получат по 400 хиляди лева. С разходи за персонал се обосновава и сумата от 1,4 милиона лева, която се предвижда за транспортното ведомство.